Всяка година отправяме поглед към бюджета и заложените в него приоритети. План сметката на държавата засяга всеки един човек по-отделно, а той се отразява, разбира се, бюджета и на цели сектори в икономиката и на обществения живот. Затова дебатът около неговото приемане не трябва да е само политически, а най-вече експертен. И като един от изявените експерти в тази област, като гост във втората част на темите, поканих и комуниста професор Гарабет Минасян. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Професор Минасян, според някои прогнози, а те не са кои да е, ще цитирам тези на Международния валутен фонд и на Европейската комисия, очакванията за ръст на българската икономика са леко занижени в сравнение с средата на 2018 година и са по-ниски, отколкото тези на правителството в бюджет. Оптимистична ли е макрорамката на бюджет 2019 според вас? Когато говорим за оптимизъм или за песимизъм, винаги трябва да имаме ясна представа за критерия, чрез който оценяваме. Защото ако един критерия не е един, нещата ще изглеждат по един начин. Ако променим критерия, ще изглеждат по друг начин. Критерия, който ние трябва да възприемем задължително, обязателно, е не някакъв наш местен, национален критерий. Критерия задължително трябва да бъде европейски критерий. Затова, защото ние сме членове на Европейския съюз, мерим се с Европа, имаме претенциите, че сме европейци и твърде често изявяваме претенции да поставяме дневния ред на и да дискутираме дневния ред на Европа. Така че паралелно с претенциите ни трябва да бъде и състоянието на нашата икономика. Ако погледнем от тази гледна точка, значи всичко това, което се казва и което се оценява и което се предвижда, както от Международния валутен фонд, така и от други международни организации, така и от вътрешните тук финансови и икономически органи, е много повече песимистична, отколкото е оптимистична. Добре, като казвате, че е по-скоро песимистична, отколкото оптимистична, все пак цифрите казват, че това е бюджета с най-много разходи, с рекордни приходи и ще бъдат раздадени пари във всички сектори повече и повече и повече. Защо да е толкова пък песимистичен според вас? Съвсем точно го казахте, нали? И напоследък постоянно се сблъскваме с такива новини и такива изявления, че брутният вътрешен продукт е най-големия до сега, че разходите, които се правят в бюджета, са най-големите до сега, че парите, които се дават за една или друга сфера, са най-големите. И всичко това нещо е вярно. Но когато казваме най-големи, трябва да кажем дали са действително големи или са най-големи в сравнение с вчера, да речем, или с оня ден, или ако искате преди 30 години, или преди 100 години, например. Ако погледнем развитието на нещата, значи днеска състоянието, тази година състоянието ни е по-добро, отколкото миналогодишното. Без да уточнявам, значи като обща представа. Но това по-добро е малко добро в сравнение с по-доброто, което е на европейско равнище. Затова, защото не само ние се развиваме, развива се и Европа, нали? И това, което прави Европа, и стъпките, с които Европа върви напред, са по-големи, отколкото ние успяваме да направим с нашите мини крачки. Знаете ли, паралелно с това, което тук се лансира и постоянно чуваме за максималните рекорди, нека да ви кажа и за няколко антирекорда, на които ние сме свидетели и които сме постигнали. Ето сега ще ви кажа. Първо, дистанцията ни от средноевропейското равнище по производство на брутен вътрешен продукт на човек от населението е най-голямото и продължава да расте, което означава, че ние продължаваме да затъваме в блатото на това, което може да се нарече европейска бедност. Не африканска бедност, не азиатска бедност, разбира се, има разлика, нали? Но европейска бедност. Ние сме членове на Европа и затъваме все повече. Дистанцията се увеличава. Въпросът е до кога ще се увеличава. И това е най-голямата дистанция до сега, която отбелязваме и която ще отбелязваме през следващата година, 19-та година. Това е първият антирекорд, най-голям в Европа. Вторият антирекорд. Най-голямо е неравенството, което ние тук имаме в България, в Европа. Значи неравенството ни се измерва там, за това сме говорили напоследък, но това, което искам да кажа, че нашето неравенство като оценка
е сравнимо с неравенството в доходите, което е в Латинска Америка, примерно. Значи, ние живеем в Европа и казваме, че сме европейци и се ръководим от европейски принципи, но неравенството ни гравитира към латиноевропейското, латиноамериканското равнище. Да не давате пример с Венецуела, която все пак е богата на петрол, пък стигна до такива нива на инфлацията, които сигурно се изучават в икономическите учебници. Не само, въобще той целият регион си е обособен, но да не говорим за спецификата на региона, а просто за сходството в тия неща. Това е втория антирекорд. Третия антирекорд. Значи за тази година ще имаме максимално голям износ на български капитал. Не износ, а изтичане на български капитал в чужбина. Значи за тази година се очертават някъде около 5 милиарда евро. Искате да кажете за 2017? За 2017. Да. За 2017 и нямаме никакви основания да мислим, че следващата година ще бъде кой знае колко по-различна. Но в сравнение с миналата година, например, 18-та година, в сравнение с миналата година, износа, изтичането на български капитал е повече от 2/3. За 2017 година оценката беше някъде около 3 милиарда и 100 милиона нетен български капитал, изнесен в чужбина. За тази година нетният български капитал, който се изнася в чужбина, той ще бъде най-големия въобще, рекордно висок, той ще бъде някъде порядъка на около 5 милиарда евро. 5 милиарда евро, това представлява половината от инвестициите, които се правят вътре в страната. Какво означава това? Някаква инвазия на българските инвестиции в Европейския съюз или някъде другаде? Това означава, че българските инвеститори не искат да инвестират в България. Или пък крият данъци и по този начин не изнасят печалбата си. Как да го разбираме? Значи причините, поради което това се случва, можем да дискутираме, но той, което сега искам да кажа, значи, че българските инвеститори по някакви причини не искат да инвестират тук или не могат да инвестират, защото има и такъв момент, и предпочитат да изнесат капиталите си в чужбина. Сега това, което е един неприятен факт, който е свързан с това изтичане, че доходността на българския капитал, който е изнесен в чужбина, е минимален, символичен, някъде от порядъка на около 1%, което означава, че българският капитал изтича в чужбина не в търсене на по-добри условия, в смисъл на по-висока печалба, затова, защото ако инвестира тук в България, печалбата при всички случаи възвръщаемостта ще бъде поне 5%. Нали, годишна. Нека да ви припомня, случвало ми се и няма да спирам да го повтарям, че банковия капитал в България реализира доходност 10% на годишна основа. А българският капитал, който се изнася в чужбина и който се изнася все по-интензивно и интензивно, и реализира възвръщаемост от порядъка на 1%. Аз разбрах вашата теза, но да върнем към това, което вие казахте преди малко, че се разширяват тези диспропорции, тази ножица, но има и обратният пример, че правителството повишава възнагражденията в редица държавни сектори, да кажем администрацията, учителите, повече пари за здравеопазване, в военната област, в сектор сигурност и така нататък. Това няма ли по някакъв начин да вдигне малко нагоре тази граница, така че да доближим средноевропейските доходи? Значи, вижте, тази средна оценка твърде често е много лъжовна. Защо? Например, ако аз получавам 100 лева, а вие получавате 900 лева, значи средното ще бъде 500. Ако следващата година аз продължавам да получавам 100 лева, но вие получавате 110 лева, 1100 лева, тогава средното ще бъде 600, което означава, че средният доход се е увеличил с примерно 1/5. Но аз съм си останал на 100 единици. Но вие сте си реализирали там от 1000, от 900 сте отишли на 1100. И сега това, което се наблюдава и оценките го показват, че има разделение и разграничаване и по-голямо социално разслоение. И тази стъпка, която е свързана с увеличаването на доходността на заетите в бюджетната сфера, и трябва да кажа тук, сега ще го предстои да го кажа, разбира се, че трябва да бъдем много внимателни, когато говорим за увеличаването на доходите на заетите лица в бюджетната сфера.
Нека да го кажа. Затова, защото, ако погледнем статистиката, значи статистиката дава на 3 месеца информация за средните доходи на заетите в обществения сектор и бюджетната сфера, в частния сектор и средно за страната. И ако погледнем доходите в обществения сектор, например, преди да дойда тук, ги свирих, от последните 3 години, в последните 3 години средната заплата на заетите в обществения сектор и в бюджетната сфера е увеличена с 30%. А същевременно казваме, че има маса хора, учители, не знам си какво си и така нататък, които заплатите са фиксирани и не са повишавани. Но сега работата е в това, че заедно с повишението на заплатите на тези учители и така нататък, и този кръг, този слой от хора, които нямат увеличение в последните, да речем, 5 или 10 години, заедно с тях ще се увеличават и на другите. Защото след като има 30% увеличение на заети лица в обществения сектор и в бюджетната сфера, кои са тези лица, в кои сфери е това увеличение, така че статистиката го фиксира. Значи някой получава и получава много добро увеличение на своите... В някои министерства, предполагам, които са добри администратори и получават... Но това не е от бюджета. Ние говорим, значи, за обществения сектор и в бюджетната сфера. Така че, значи, там има увеличение. Но, поговорим и за това, което тази година като че ли ни се случи и не бе обърнато голямо внимание. През последните 5 години имаше много ниски нива на инфлация, дори имаше дефлация дълго време. Изведнъж тази година ще е около 4%. И за следващата година се предполага да е около 3,5-4, не се знае как ще се развият, защото обективните критерии, които влияят, не може да се прогнозира, да кажем, цените на горивата. Ако стане някакъв световен конфликт, те могат да варират нагоре или надолу, няма значение. Но въпросът ми към вас е, може ли инфлацията да бъде рисков фактор за бюджет 2019? Много актуален въпрос. Да. Толкова повече, че напоследък сме свидетели на нарастващо социално напрежение. Точно така. Сега, трябва да бъдем много наивни, ако мислим, че хората са излезли по площадите единствено за това, защото цените на течните горива са се увеличили. И те са се увеличили дори не толкова много. Нали? Сега те са, примерно, средното равнище беше 2 лева и 10 или 20 стотинки и сега станали с 20 стотинки повече. 2 лева и 40. Били сме свидетели на много по-високи, да речем 2,70, 2,80, близко до 3 лева, без да има такова активно социално напрежение. Или пък дори ако говорим и за инфлацията, понеже като гледах новините, имаше хора, които казваха, че сме на улицата, защото инфлацията е висока. Инфлацията е от порядъка на около 3-3,5% сега и няма кой знае какви изгледи да нарасне много повече. Защо ще стане сега въпрос? 3-3,5% не е такава инфлация, която може да изкара хората в улицата. А защо са излезли хората на улицата? Затова, защото има това чувство за изоставане. И то се все повече и повече се засилва. Защото ние имаме възможност да общуваме с Европа, което е хубаво и така трябва да бъде. И когато отиваме в Европа, казваме, абе, защо тук е така, пък при нас не е така? При нас е онака. Е, до кога така ще бъде? Нали искаме и ние да бъдем така? Какво трябва да направим? Трябва нещо да направим. Значи това управление, и действително в това отношение е право. Управлението е виновно. Макроикономическото управление. Затова, защото когато говорихме за тия диспропорции преди малко и когато тия за антирекорди, когато стана въпрос, логичният въпрос е има ли държавния бюджет отношение към тези антирекорди? Към цените на горивата едва ли има отношение? Но работата не е само единствено в цените на горивата, не е само в инфлацията, защото работата е в създаването на условия, при които, да речем, инвеститорите, българският инвеститор ще прецени, че тук е много по-хубаво за него, нали, да инвестира, отколкото да изнесе парите в чужбина. Защото ако тия пари бяха изнесени, не всички, да речем половината, бяха инвестирани тук в България, тогава темповете на растеж нямаше да ни бъдат 3,7, а ще бъдат 4,7.
може би 5, и тогава тая дистанция щеше да намалява. Но да се върнем на инфлацията. Но, да. Значи ние, нашата инфлация е сума от два основни елемента. Единият основен елемент е инфлацията в еврозоната. Ние директно консумираме инфлацията, която е в еврозоната. Нищо не можем да направим. Това не е като външна инфлация изобщо, а това е инфлация, която директно се консумира, без да можеш да си в състояние каквото и друго да направиш. Сега, към тази инфлация трябва да се прибави и вътрешна съставка. Тази вътрешна съставка е необходима за това, защото нашето ценово равнище е най-ниското в Европейския съюз. Значи, ако вземем европейското равнище равно на 100, ние сме някъде около 47%. Това е ненормално ниско. Затова е винаги, когато ние излизаме в чужбина, за нас е по-скъпо. Независимо от това, в Европа има пред. Да, но даже... хората, като казахте това, че трябва да се повишаваме и приближаваме към ценовите равнища, казват, ама как така? Ето, ние не искаме да е толкова скъпо, защото пък заплатите са ни ниски. Ами, те всичките неща са свързани, но тук има един друг елемент. Защо ние сме длъжни директно да консумираме инфлацията, която е означава неблагоприятните условия, които са в еврозоната. Има ли възможност ние да избегнем да консумираме, след като не сме членове на еврозоната? Има ли възможност ние да избегнем да консумираме този негативен елемент на еврозоната? За в момента нямаме. Защо нямаме? Затова, защото ние нямаме реално функционираща централна банка. Нашия курс е вързан директно за еврото. Валутният съвет, както се казва, той действа, да, и в момента. Валутен съвет. Да. Ако нямаше валутен съвет, имаше такава възможност, в зависимост от развитието и възможностите на икономиката. Тоест, примерно, ако... Да речем, еврозоната има инфлация от 2%, има увеличение на цените в еврозоната, но същевременно нашият лев се оскъпява. Тогава тая инфлация няма да я приемаме директно, а тя ще се компенсира от оскъпяването на местната ни валута. Тоест, ако примерно нашият курса между евро и лев не е 2:1, или обратно, лев към евро не е 2:1, а е примерно 1 лев и 80 стотинки към 1, ние няма да чувстваме тази инфлация, която... Вие казвате нещо, и тогава ще имаме само нашата инфлация, която ще доведе до повишението на нашите цени. Това е и по-добрия вариант. Вие казахте нещо важно, което хората трябва да си дадат сметка, че от повече от 20 години вече в България заради валутния борд Централната точно банка така не може да интервенира на валутния пазар. Точно така е. Ние трябва да разсъждаваме за това, дали има такава възможност за това, защото ние виждаме, когато говорим, казвам, ние имам предвид така общо, средно. Значи, когато говорим за валутния борд, ние говорим само хубави неща за валутния. А въобще не се замислиме, че има и неща, които не са толкова хубави. Има още един много, много неприятен момент, че в състояние на монетарен съюз, какъвто е и затова, защото ние сме де-факто членове на монетарния съюз, без да ползваме плюсовете, а само негативите. В монетарния съюз има преливане на ефекти. Значи едно е, примерно, ако вземете Швейцария или Исландия, тя е самостоятелна държава. Когато има инфлация вътре в страната, тя трябва по някакъв начин да се компенсира. Компенсира се с обесценяването на спестявания и така нататък. Добре, свършваме до тук, професор Минасян. Да, последно изречение. Завършвам. Да. Когато имаме монетарен съюз, имаме преливане на ефекти. Тоест, ако аз съм държава, която съм недисциплиниран, дисциплинираните поемат до голяма част от това, от моя недисциплиниран. Това е моя недисциплиниран. Благодаря ви за това участие, професор Гарабет Минасян, гост във втората част на темите. Обсъдихме какви са възможностите и рисковете пред бюджет 2019. Така завършваме за днес. Довиждане и дочуване, уважаеми зрители и слушатели.